Това ден продължава с Рая Назарян от ГЕРБ СДС. Здравейте и добре дошли. Благодаря, добър ден. Кандидат за народен представител. Как ви изглежда кампанията и вас да ви попитам? Общо взето всички разговори политически караме в една рамка и винаги първият ми въпрос, който задаваме е наистина как се усеща в тази кампания, която сякаш сега те първа набира скорост. Ние от самото начало влязахме в кампанията с пълната увереност и убеждение, че ще бъдем близо до хората. Имаме изключително натоварена и активна програма. Всеки ден имаме различни събития и мога да кажа, че сме реално на терен и сме в пълен диалог с различните общности, с техните интереси. И целта ни е да си представим нашите идеи, нашите виждания, да чуем техните нужди, за да можем да спечелим тяхното доверие, защото всяка една партия се явява на избори, за да спечели доверието на хората и след това да състави правителство, за да оправдае това доверие. Имате ли от сега червени линии, това е голямо клише, което и ние журналистите използваме, след изборите за конфигурации? Аз мисля, че трябва да спрем да говорим с червени линии, с разделения, с забрани, защото последните редица избори показаха всъщност, че трябва да прилагаме правилата на коалиционната култура, тъй като вота на хората ни разделя и ни фрагментира да сме много. И ние трябва да намираме общото и допирените точки в интерес на цялостното управление на държавата. С забрани, с не и с отричане, всеки да иска да управлява самостоятелно, няма как да стане. Отделно, изключително е важно да не се правят повече никакви компромиси с правилата на демокрацията. Първия спечелил изборите, който има най-много мнозинство, той трябва да води процеса по преговори. Той трябва да има най-голямо участие и съответно да се отчете правилно електоралната тежест на всяка една политическа формация. Стигнахте ли до извода, че джентълменските споразумения не работят в подобни коалиции? И трябва да има един лист хартия, на който ясно да е разписано всичко, което след това пък да бъде представено на избирателя. Защо не? Би следвало да бъде представено. Джентълменското споразумение по принцип е една висша форма на доверие, което е голямо изпитание за формациите, когато казват, че ще го изпълнят. Но вече от опита ни видяхме, че ние направихме изключително много компромиси, изключително много отстъпки. Дори ние подписахме споразумение, така както беше заложено още с декларацията от 23-та година, когато дойде време за ротацията, когато дойде време ГЕРБ да вземе водещата позиция в управлението. Видяхме, че на среща си срещнахме ни много тежки преговори с редица обструкции, това да не се случи. Това е вашия преразказ. Казвам го чисто пак журналистическа коректност. От другата страна, от Продължаваме промяната Демократична България, чуваме техния преразказ. В общи линии има няколко преразказа. Поради тази причина, да считам ли, че след 9 юни, ако стигнете до преговорен процес и до финализиране, съставяне на редовен кабинет, той ще лежи на споразумение, със сигурност. Точно така. Първо, фактите са факти. Факт, че споразумението е подписано само от ГЕРБ, това не може да бъде по никакъв начин опровергано. Подписът там означава именно задължение за изпълнение. Да, дайте за в бъдеще. За в бъдеще, да. Това е опита, който ще прилагаме за в бъдеще. Това имах предвид, когато преди малко ви казах, че трябва да спазваме правилата на демокрацията, да има ясно разписано коалиционно споразумение с ясна и управленска и законодателна програма. В разпределянето съобразно електоралната тежест на политическите формации в управлението трябва да влязат само най-опитните, най-експертните от всяка една формация, за да могат да носят политическа отговорност. Тоест трябва да са ярки политически фигури от всяка една формация, да ясно да застават и съответно да има пълно съгласие по това споразумение, какъв ще бъде механизъм на взимане на решение, какви ще бъдат ресорите, какви ще бъдат приоритетите, какви ще бъдат секторните политики. Защото тази програма и въобще това коалиционно споразумение трябва да е валидно и да може да изпълни един пълен управленски мандат. Имаме да наваксаме 3 години назад и да продължим да отговаряме на ежедневните предизвикателства на национално и на геополитическо ниво. Кои са, изкушавам се да ви попитам и ще го направя, кои са възможните и невъзможни партньори? Невъзможните ще започна от тях, защото това е тема, която ни се задава почти при всяко интервю. Знаете за БСП, че имаме решение на нашия конгрес. Това е по някакъв начин възпрепятстващо обстоятелство. От друга страна, Възраждане, които ясно заявяват, че са за излизане от дългосрочни договори, които България е поела и по чийто път върви именно позицията им за Европейския съюз,
за НАТО. Това еврото са доста... сигурно също ви... Да, смисъл, позицията ми по еврото. Смисъл, това са всички неща, които преграждат или по някакъв друг начин преразглеждат европейския път на България, по който тя върви от много отдавна. И вместо да ускорим този път, техните позиции, техните разсъждения са доста неразбираеми за нас. Това би представлявало трудно за едно общо коалиционно споразумение с общ път. Има ли невъзможна като партньор? Или спирате тези до тук? Тези са аргументите с тези формации, които всъщност правят трудни преговорите за едно стабилно и сериозно управление. Иначе от всички партии мога да кажа, че има експерти, има изключително добри представители, с които по различни теми, по различни въпроси имаме общи инициативи, общи предложения, които водят до добри резултати. Тоест, диалога между партиите не трябва да бъде нарушаван, не трябва да бъдат слагани граници, защото от всяка една различна партия и парламентарна група могат и идват добри предложения. Добре. БСП и Възраждане са невъзможните партньори. С всички останали е възможен разговор. Друг е въпрос, дали ще стигнете до конфигурация някаква. Говорим всички... за ДПС, има такъв народ. И всички, които влязат, да, социологията дава или 6 или 8 формации. Продължаваме който... промяната, Демократична България също разбирам, че да, не са... Да, всички, които имат европейски, изповядват европейските ценности, евроатлантическия път на България. Добре. Гледаме вече към вас, вашата кандидатура. По време на предизборната кампания продължавате и до сега, и след това участие да се срещате в рамките на кампанията с избиратели. И сега, ако трябва на един избирател, поставяме в такава хипотетична ситуация, да му посочите вашите три приоритета, посочете ги сега в ефир и ще се спрем, разбира се, на всеки един от тях за кратко. Приоритетите са много и тези разговори наистина ги водим ежедневно с редица различни граждани. Време, нека да са три. Да са три. Най-важното нещо и това, което имат наистина нужда, българското общество има нужда от стабилност и спокойствие. Не случайно нашия слоган е «Стабилна България в сигурна Европа». Хората искат да знаят, че ще има едно стабилно правителство с една ясна програма за всеки един сектор. Ние сме сложили на първо място образование, което е в непосредствена връзка с пазара на труда. Задължително са публичните финанси, рестартирането на големите инфраструктурни проекти, стабилизира здравеопазването, огромна тема. За всяка една имаме много ясно разписани мерки. Дайте все пак обаче нещо в конкретика. Изберете си вие кое. Добре, примерно можем да кажем образованието и ще ви кажа да, защо. Защото от шестата поправка на Конституцията, която приехме, има една единствена разпоредба, която остана неоспорна пред Конституционния съд, за която можем да кажем, че има пълно мнозинство на обществото около нея. И това е, че науката, образованието и културата са национални ценности. И че държавата трябва да подкрепа тези сектори. Знаете, за какво че говорите обаче за допълнително средства? Извинявайте, че ви прекъсвам. Опитвам се наистина не в конкретиката, за да стане мерки. Ясно на хората. Това са мерки. Образованието ни, въвеждане, промяна на системата, смисъл на дуалното обучение, въвеждането, постепенното преминаване към едностепенната смяна на обучение, премахване на заучаването, получаването на знания без заучаване, подготовката в средния курс на учениците, в средното образование с повече практика и теория да вървят заедно. Тоест, те това означава от... и промяна в самата образователна в системата. Програма. Точно така. Тя ще бъде много по-лесна за освояване и на знания и на умения, така че те да бъдат много по-подготвени да изберат какво висше ще учат. След това къде ще работят. Защото има недостиг на професии, които са необходими за развитието, икономическото развитие на България. Имаме липса на инженери, имаме липса на химици, имаме липса на физици. Все по-малко деца избират като матури математиката. Това са изключително важни дисциплини, които трябва да бъдат стимулирани. Защото ако ние не подготвяме тези кадри, един ден няма да имаме подходящи експерти за индустрията, която трябва да развиваме. Ще има недостиг на човешки ресурс в дадени сфери. Втория ви приоритет, вече пришпорвам, здравеопазването. Ако трябва да говорим за него, здравеопазването, какво трябва да се промени? Профилактика и скрининг. Трябва да има много лесен, бърз достъп до всеки един гражданин с профилактични, задължителни профилактични прегледи. Трябва да бъде променена и културата, да има изключително наистина лесен достъп и внимание за гражданите. Защото темата здравеопазване е изключително важна и тя е почти след... публичните финанси, дали ще имаме стабилно управление, защото хората се страхуват каква е геополитическата обстановка. Затова първият въпрос винаги ще имаме ли правителство. Моля ви, направете правителство. Така че след тази тема за стабилността, дали ще имаме стабилно правителство, идва темата за здравеопазване, образование и вече стабилизирането на публичните финанси. Хората са изключително притеснени от водената финансова политика.
следващия финансов министър ще има изключително тежка и сложна задача. Защото имаме изключително голям натрупан вече външен дълг над 80 милиарда и увеличаването и въобще този модел и тази система да се живее чрез заеми, без да се стимулира икономиката, не се харесва на хората. Онзи ден говорих с вашия колега Георг Георгиев, също кандидат за народен представител. Той отправи своите критики към финансовия министър Асен Василев, доскорошен такъв. И него го репликирах и сега и вас ще си позволя да репликирам. Вие го подкрепяхте обаче. Дори по време на преговорите за ротацията казахте, че Асен Василев ще остане финансов министър. В един момент го критикувахте, говорихте за изхарчени пари, за фондове и така нататък, за план за възстановяване на устойчивост в аванс изхарчени средства, които очакваме оттам. След това обаче по време на преговорите казахте, нека ние подкрепяме Асен Василев. Защо така се получава? Хем го подкрепяте, хем сега казвате друг финансов министър. Не случайно и много пъти всеки ни от нас, от моите колеги, ви е споделял, че направихме изключно много отстъпки. За тях без участие на финансов министър с име Асен Василев не беше възможно България да има. Изобщо да съставим едно правителство, макар и с тази странна форма, която беше. Това е бил залога, за да има. Това беше, да, един от залозите. Така че ние нямахме много избор да го подкрепим или да ходим на поредните избори. Защото, разберете, не може като втори да заповядваш, да искаш, видяхме, че това не работи, да искаш да узурпираш цялата власт и да поставяш условия след условия след условия. Знаете, че приоритетите трябваше господин Денков да стане министър на образованието. Той първо иска да стане външен министър. Отминаха тези желания и заобщо не минаха, се повдигна. По време на преговорите, освен да бъде външен, пожела да бъде и вице-премьер по сигурността. Той е силов вице-премьер. Още нещо ми хрумва от това, което разказвате. Означава ли това, че при кабинет след 9 юни, т.е. опит за сформиране на кабинет, вашето благословие ще бъде Асен Василев да не бъде финансов министър? Много е вероятно, защото обратната връзка, която получаваме от гражданите, с които се срещаме всеки ден буквално, изключително неприемлива фигура. Просто е като условие, не желаят, неговата политика не се харесва. Никой не е съгласен с това да живеем и да трупаме такива заеми, дългове, които да наследяват нашите деца, вместо да инвестираме, да стимулираме чуждестранните инвестиции, икономиката, да създаваме предприятия, обучени и кадри, които да могат да работят и по този начин да се стимулира икономиката. Добре. Трети приоритет, не споменахте правосъдието, но може би някъде там се крие в подредбата или е част от приоритетите. Просто ви им поставяте ограничения от три, иначе няма сектор, който да е по-важен. Да, само за това уточнявам, че няма сектор, който да е по-важен. Всички са добре, важни. Добре, дайте тогава да ви питам за вашата равносметка с тази правосъдна реформа. 23-24, казах го и в предишния разговор с колегата ви, кандидат-депутат Вяра Тодева от ППДБ, че много неща научихме. Дори в някакъв смисъл се отвратихме от възможните твърдения, които да се окажат истина за това какво се е случило в правораздавателната ни система. Промени се Конституцията, подкрепихте тези промени. Обаче нямаме нов главен прокурор, нямаме избрани членове на вече разделената прокурорска и съдийска колегия на доскорошния действащ така наречен Висш съдебен съвет. Да, много е важно тук да уточним, че за последните три десетилетия в България много се говори за правосъдна и за съдебна реформа и бяха направени много опити именно в търсене на тази правилна формула, която да осигури бързия справедлив процес, воден от безпристрастните и компетентни магистрати и като цяло да се осигури едно доверие в съдебната система. Промените в Конституцията, шестата поправка, която влезе в сила месец декември, е поредният такъв опит. Дали той е успешен и неуспешен, предстои да видим от решението и най-вече мотивите към него на Конституционния съд. До тогава не сме в позиция да взимаме решение на къде ще ходим. Ако получим подкрепата, че разпоредбите са законосъобразни, конституционосъобразни и могат да бъдат, ще имаме посоката какъв закон за съдебната власт, устройствения закон за съдебната власт да съставим, така че да ги въведем в приложение тези посоки на измененията Конституция. Ако има отменени разпоредби, знаете, че за разлика от законите, Конституцията се връщат старите разпоредби, за които вече трябва да се мисли дали да се търси друг подход за тяхното изменение или трябва да те да останат и да се правят друг закон. Последен въпрос и отиваме към финалните ви думи към избирателя. В обозримо бъдеще, кога мислите, че ще се стигне до избора на нов главен прокурор? Много е трудно това да се прогнозира, защото това са дълги процедури, защото чакаме един независим орган като Конституционния съд да се произнесе.
След това чакаме да приеме един огромен закон, който е закон за съдебната власт. Това е устройствен закон, в него има редица текстове. И това отнема време, трябва да се правят грамотно тези реформи, добре обмислени, за да може да, когато сме готови, да има едни дълги години, в които те да бъдат прилагани и да постигнат заложените цели и съответно обществото да започне да усеща справедливостта, от която има нужда. И да възвърне доверието си в системата и най-вече в кадрите в нея. На финала сме на нашия разговор и ще ви помоля да се обърнете към избирателите. Имате тази възможност, не ви моля, всъщност ако искате. Даваме такава възможност на всички кандидат, депутати и евродепутати. И номера на бюлетината също може да споделите. Да, аз бих призовала гражданите, които и считам за изключително разумни. Смятам, че те знаят много добре от какво има нужда в момента България. А тя има нужда най-вече от стабилност и от прогнозно, хоризонтно бъдеще. Затова на 9 юни ги призовавам да гласуват с бюлетина 22 за светлото и добро бъдеще на България и нейното достойно място в Европа. Благодаря ви, успехи на вас в предизборната надпревара. Рая Назарян от ГЕРБ СДС в студиото на Твоя ден. Продължаваме след броени секунди, не минути, секунди, уважаеми зрители.